3 уволнени в изпитателен срок учителки от Варненската гимназия Йоан Екзарх или Пета Езикова от месеци се опитват да си търсят правата чрез контролни институции, медии, както и в лицето на Фондация Открито сърце като правозащитна организация. Те твърдят, че са уволнени не в резултат на тяхна слаба професионална дейност, а в резултат на заговор срещу тях и корупционни практики, които се стимулират в училището, което според тях се ползва с плътен чадър от регионалното управление по образование. Твърдят, че са били клеветени, малтретирани, с брутално уронване на техния престиж на преподаватели пред ученици и учители. За всяка от уволнените учителки обаче са се застъпвали както учениците, така и родителите им, с настояване те да не бъдат уволнявани. Писани са писма до институциите, подавани са жалби в тяхна подкрепа. Уви, без резултат. Какви са обвиненията на учителките към директора на училището Галина Германова и ядрото около нея? Брутална намеса в учебния процес и преподаването на съответните им предмети, изисквания да се пишат изкуствено занижени оценки с цел да се стимулират ученици да вземат частни уроци от други колеги, които преподават по същите предмети, съмнителни корупционни практики при кадруването, насъскване и набеждаване на ученици и учители срещу учителките, безкрайни вътрешни и външни проверки, чието резултати или не се представят на учителките, или се представят месеци по-късно, противоречиви и необективни действия на регионалното управление по образование спрямо тях, както и на инспектората по образование. Вие ми казахте, че при вас са идвали ваши колеги и са казали пиши ниски оценки, за да ги пращаме на частни уроци при тях. Да, защото когато има ниски оценки, родителите много се притесняват от това нещо и идват да питат как да се подобрят знанията на учениците, така че да имат добри оценки. И търсят съвет. От кого да търсят съвет? От преподавателя. И тогава преподавателя, ако желае, аз отказах, но ако желае да участва така да се оговори, може да праща при колегите си. От методическото обединение по български език и литература ми бе даден съвет входните нива да бъдат оценени на 50% успеваемост. Което е двойка. Което масово учениците изкараха слаб на входно ниво. Съответно това обаче даже е в разрез и с формулата за национално външно оценяване на МОН. Нямаше никакво значение какво смятат ученици и родители. Решенията се взеха еднолично и не обективно на базата на резултати постигнати и на това какво смятат учениците. Просто беше вменено и прокарано това с некомпетентността. Аз имам също много дипломи, с които мога да ви зарина като документация, сертификати, обучение. Смятам даже, че бях много по-квалифицирана от тази позиция. Смятам, че това, че много бързо добих популярност сред учениците и че те ме харесваха, това не беше прието добре. Ето кои са учителките. Йоана Драганова, учител на 29 години по български език и литература. Притежава бакалавърска степен по българска филология и магистърска степен по управление на образованието, с завършени многобройни курсове за допълнителна учителска квалификация. Ирена Шрангъл, преподавател по немски и френски език с филологически и педагогически квалификации, с степен магистър. Дълги години живяла и работила като преподавател в Австрия. Дарина Савова, магистър по философия с педагогическа правоспособност. Тук ще дадат интервюта някои от учителите, също така и други хора, за да разберем какво се случва. За съжаление, директорката на училището госпожа Германова отказа да застане пред камера, позовавайки се на това, че текат разследвания, но вместо това ни изпрати открито писмо, подписано от десетки учители на училището, което всъщност е в подкрепа на учителския колектив и в което се казва, че твърденията на учителките са неверни, уронват престижа на колектива, неоснователни нападки. Обезпокояващо е, че директорът на гимназията отказва да се появи пред камера, но ние ще покажем гледната точка на тези, всъщност, които твърдят, че са ощетени.
Госпожа Драганова, вие сте една от уволнените учителки малко преди края на изпитателния срок. Разбираме за вас, че сте била учител на годината 2 поредни пъти в поредно частно училище, в което сте преподавала. Разбирам, че имате учебен център за подготовка на ученици по различни предмети, включително по български език и по литература. Разбирам, че много ви търсят помощта като преподавател по български език. Обаче ви уволняват от тук по причини, които всъщност ние се опитваме да разберем и не можем. Да, така е. На 7 февруари тази учебна година ми бе връчена заповед за прекратяване на трудовоправните взаимоотношения с гимназията, като причината е член 71. Няма друго обяснение. Единственото нещо, което директорът на училището сподели, госпожа Галина Германова, е, че обучението по български през изминалия учебен срок е дошло в повече и затова тя ще си потърси съответно друг кадър, който да преподава в гимназията. Според този член, всеки директор може да уволни новоназначен учител фриволно. Нямам абсолютно никакви претенции относно това, че казусът е трудовоправен. Кодекса на труда решава този казус точно с един член и случаят приключва. Тук съм пред вас именно заради 3 думи. Това са чест, морал и достоинство. Бих добавила вече и справедливост, с оглед това писмо, което вие споделихте в началото, защото там се твърди, че ние 3 учителки упрекваме колектива на цялата гимназия, че се съмняваме в постиженията на учениците, което е абсолютно невярно. В нито един мой сигнал не пише, че аз упреквам имиджа на училището, че се съмнявам в успехите на децата. Не, напротив, има прекрасни деца, страхотни деца. Горчевината е от едно малко ядро, което са от 25 години в гимназията. Те още с самото начало започват. Ние сме тук 25 години, госпожа Германова 30 години е директор, нали? Всяват този авторитет. Разбирам, че този колектив е в предпенсионна възраст, ядрото на този колектив, и разбирам, че учителите се оценяват единствено по това дали колективът ги харесва, а не дали си вършат работата, не дали са добри професионалисти. Да, точно това беше и един от казусите и за това ви потърсихме. Аз считам, че не съм учител, който няма качества да бъде такъв и щом това се твърди пред обществото, аз искам отговор как те прецениха дали аз мога да бъда учител или не мога. Тук е момента да споделя с вас и че след моето освобождаване до ден днешен аз постоянно получавам обратна връзка от родители и от ученици. Търсят помощ от мен, споделяйки ми какви трудности имат, какви премеждия. Считам, че бях подведена. Почнах да не съм добър професионалист, децата да имат проблеми с мен, да не мога да се справям с материала, да оспорват методите ми на преподаване. Защо мислите, че сте била нарочена? Какви са причините? Нещото, което разбрах преди дни, е именно това, че новият колега, който е на мое място, е бил освободен от друга варненска гимназия в началото на учебната година и след това е трябвало да започне тук, защото има 2 познати в колектива, които са така от ядрото на гимназията, което смея да твърдя, че е обществена тайна и не ме изненадва. Какво очаквате да направят контролните институции в случая и до кого сте подали вие лично сигнали? Така, контролните институции в качеството си на началник на регионалното управление на образованието доктор Ирена Радева, аз бях поканена на среща с оглед темата да бъда подкрепена като млад учител. Считам, че тази среща беше така медиаторска и всъщност искаха да разберат докъде бих стигнала с желанието си да разкрия истината и до каква степен стига моята чест и гордост, като съответно е ясно, че може да не мога да вляза обратно в образователната система, което за мен наистина вече мисля, че даже не е проблем. Става въпрос за това какво очаквам аз. Аз очаквам справедливост, очаквам истината да излезе наяве и тези, смея да твърдя, корупционни практики в българското образование да бъдат прекратени. Ирена Шрангъл, преподавател по немски език в гимназията, твърди, че е била принуждавана да преподава по остарели материали, неодобрени от МОН, както и че е била принудена да пише ниски оценки на учениците. Бях принуждавана
включително с нахлувания в моите часове от моя колежка, която раздава ксерокопирани материали, ксерокопия на ксерокопия на ксерокопието, извадени от някакви мази, изядени от мишки, които дори няма откъде да бъдат намерени, защото са издавани преди около 30 години, последните издания са от преди 20 години, да преподаваме по тях. Те не отразяват съвременния живот и на тези тинейджери. Естествено, че изобщо не са им интересни, при положение, че имаме изключително модерни и качествени помагала. Вашия конфликт започна от това, че вие имате различна визия за това как трябва да се преподава език. Да, аз се ориентирам по одобрените от МОН помагала. Също така съм ходила на семинари при издателство КЛЕД, тъй като те имат съвременни помагала, които са и дигитализирани. Там може да се гледат видеа, диалози да се слушат. Разбирам, че ваши ученици са били обвинени в преписване, когато са получили високи оценки на тестове. Да, те се справиха отлично с теста, въпреки че ми беше наложено това правило на 50%. Имаше предимно петици и шестици в класа и нямаше как аз да напиша това, което ми се дава като средна оценка да бъде около 4, тъй като те се справят. И аз трябва да кажа на черното бяло и те се справиха. Въпросът е, че бяха обвинени, че са преписвачи, защото нямало как да има такива добри резултати. Затова толкова много настоявах да се извадят камерите и щеше да бъде много лесно. Веднага щяхме да видим, че не е преписвано. Родители, разбирам, са подали сигнал в РУО срещу вашето уволнение, във ваша подкрепа. Може ли да разкажете? Още когато ми съобщиха, това беше в последния час, аз казах веднага на класа ми в последния час, че от утре ще имат друг учител. Родителите се организираха и внесаха декларация. След това на база на тази декларация също и в РУО, в което едновременно отиде в Министерството. С тяхното мнение, че нещата вървят добре и когато нещо върви добре, няма смисъл да се променя. Това ваши колеги ви го казаха, да пишете ниски оценки заради частни уроци на децата. Да, има такава възможност и така се практикува. Това само в часовете по немски език ли е или и по други предмети? Имате ли представа? Аз мога да кажа най-добре за часовете по немски език, но така чувала съм по непотвърдени източници, защото никой не застава с микрофон да го запише, че има такива практики и по други важни предмети. Като важни предмети разбирам български, математика, предмети, с които се кандидатства, предмети, на които има матура и са важни за учениците и за тяхното бъдеще. Дарина Савова, учителка по философия, споделя подобно третиране в гимназията, както при другите уволнени колежки. Твърди за тормоз, фалшиви обвинения срещу нея, които тя смята, че са измислени в резултат на вече започналите проверки, т.е. клевети, с които да се оправдае нейното уволнение. Това, което разбрах от отговора на РУО на 1 април, беше наистина фрапиращо за мен, защото докато бях в училището, никога не е ставало въпрос с госпожа Германова, директора на 5-та езикова гимназия, че има оплакване срещу мен, било то от колега учител, класен ръководител или родител. Това разбрах, като получих отговора от проверката, извършена от РУО. И за мен е много странно, ако са имали някакви забележки относно работата ми, е било редно още докато съм в училището да разбера за тях. Освен това, в писмото пише, че има доклади от учителя-наставник относно методическата подкрепа, която съм получавала. Аз не съм имала нито един разговор с Соня Митева, в който тя да ми дава някакви указания. Смятам, че проблемите дойдоха от конкретни учители, които бяха единици. Излизайки за последен път от учителската стая, ми беше споделено, нали, от колеги,
че всичките ми проблеми са тръгнали от това, че учителя-наставник не ме е харесвал. Аз не мисля, че сме там, за да се харесваме помежду си. Бях разочарована от това, че директорката се поддаде на влиянието на мои колеги и смятам, че не беше обективна. Смятам, че там сме за да работим. Нормално е да не се харесваме на всички. Не мислех, че са ме възприели като конкуренция. Вие, бидейки изключително обидена от това как са ви третирали в това училище и особено как сте била уволнена, дори сте потърсили съдействието в приемната на народния представител Стела Николова и сте й разказали за това какво се е случило с вас в това училище. Това, което шокира мен и нея, е начина, по който сте била уволнена. Тоест, те са ви излъгали практически да пишете огромно количество документация и да я представите в много краен срок, само за да ви кажа, че сте уволнена. Извикана съм при госпожа Германова за последен разговор, на който тя каза, че понеже съм надъхала родителите на класа ми и има проверка назначена от РО, тя не иска да пречи на тази проверка и затова ще трябва да остана на работа, докато не свърши проверката. За целта трябва да предоставя днес, в срок до 3 часа след обяд, разработени всички уроци, които съм преподавала до момента. Държа да заявя, че съм разговаряла с мои преподаватели и с други колеги учители по философия. Няма такова задължение, тези уроци да бъдат разработвани. В 3 часа последва обаждане от колежката от човешки ресурси, че трябва да отида в училище, за да си разпиша заповедта за освобождаване. След като разбраха за казуса на уволнената Йоана Драганова, родители на ученици, които тя е обучавала в предходни училища и образователни центрове, решиха да се съберат и да кажат своето мнение по казуса и всъщност да изразят възмущението си как един млад професионалист с много високи качества и постижения бива малтретиран и изхвърлен от системата. Казвам се Гергана Крумова и съм майка на дете, което госпожа Драганова обучаваше в нейния образователен център по български език. Искам да кажа, че да, тя е изключително стриктен учител, преподавател, който разбира децата, строга е, но въпреки всичко доста позитивно се опитва да ги накара да повярват в себе си и да постигат своите цели. Възмутена съм от това, че навсякъде се тръби, че нямаме млади учители, млади кадри и в следващия момент, когато те постъпят в училище, не могат да бъдат задържани от колектива. Възмутен съм изключително много от това, че се посичат младите учители и ние като общество имаме нужда принцип да имаме такива кадри, най-важното млади кадри, които да са близко до децата ни. Жалко, че на фона на всичко, което се случва около нас, сме свидетели на това безобразие. Благодаря. Искаш ли да добавиш нещо? Смея да твърдя, че Йоана Драганова като човек и като учител е много позитивна, много разбираща децата и като цяло много добър учител, който ги обучава и ги подготвя както за училище, така и за живота. Моята дъщеря дойде от Германия след 7 клас. Йоана беше единственият учител, който успя да я стимулира, да седне, да учи и да навакса по български литература. Тя никога не беше учила български език. Взе си изпита с отличен. Така че като учител, невероятен учител. Родители от самата гимназия ни изпратиха писма в подкрепа на учителките. Ето какво каза един родител, пожелал анонимност в репортажа заради детето си. Потресена съм от водената вътрешна политика на ръководството на училището, от подбора на кадри и последиците от всичко това върху учениците. Смятам освобождаването на Йоана Драганова за неправомерно. Ръководството не помисли, че е нормално да се направи едно запитване към родителите под формата на анкета и да се потърси мнението на децата. Аз твърдя, че голяма част от учениците загубиха интерес към предмета след уволняването й.
Заявявам твърдо позицията си за път на младите преподаватели, на иновативните методи на преподаване. Против съм порочните практики за вземане на тайни решения в тесен кръг. Щом институцията е обществена, право на мнение има и обществото. В сигнали до Министерството на образованието учителките настояваха за независимо разследване на това, което се случва в училище. За съжаление, МОН е назначило на РУО да правят последващи проверки на своите си проверки, т.е. да проверяват отново себе си. Като всяка измината проверка, писмата от РУО ставаха все по-хвалебствени към училището и директорката и все по-изобретателни, завуалирано и многословно да твърдят, че учителките не са се справили с учебния процес. А учителките от своя страна обвиняват РУО и директорката в клевети, лъжи и уронване на престиж и смятат да си търсят правата в съда, както и да изпратят жалба в прокуратурата.